Какво ни храни кожата? Буквално всяко нещо, което поглъщаме, се отразява под някаква форма на нашата кожа. На някои жени повече, на някои по-малко. Аз съм от тези, на които им се отразява, затова съм разбрала, че това е много важно. И има храни, които след няколко часа, както с тази пъпка от тази страна, не се вижда. Която само ти си я виждаш. Да, тя излезе в рамките на... Аз си знаех, че ще излезе тази пъпка и аз си ги познавам. Аз толкова много съм си научила и кожата и организма. Това ми се получава, когато прекаля с захар и млечни, които по принцип аз не консумирам, но с последната ми така почивка и ходене нямаше как, нали, да ги контролирам. Малките радости. И си знаех, нали, че това ще последва. Просто се молих да е някакво странично, да не е централно. Така че всяка една храна се отразява на нашата кожа. Разбира се, има храни, които подсилват този beautifying ефект. Тук веднага ще кажа омега-3. Нали, омега-3, разбира се, под формата на добавка би била най-добре, защото няма как да изядем доста тонове риба и рибни продукти и семеначе да си набавим достатъчно омега. Съответно, да, храните богати на омега, разбира се, но ако не можем чрез храна, то тогава със сигурност чрез добавка, така че това ми е нещото, което със сигурност знам и съм виждала резултатите, които дава. Храни богати на цинк. Цинка е много важен за кожата, за костите, за косата, за всичко. За косата също феритин и желязо.